Какво са, хора? Днес ще играем с Митко, новия ни гост. Да. Сега ще играем на Кинокол. Не. Ще играем на Brawl Ball. Докато аз ще бъда с Хейтора. Само представете си да се натрупат на топката и аз да използвам избухващото. Какво? Имаме кити! Имаме кит! Как имаме кит? Това е невъзможно! Ама... Това герой имаше ли? Всички са за този герой. Ела ми тук. Вой! Аз бях накъсан да го убия. Този беше накъсан. Буквално беше накъсан. Не! Кит! Какво? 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 Найс! Ако се чудите кой до мен Барборе, това е малкия ми брат, който го споменах в миналото видео. Да. Мисля, че то даже все още не се обработил миналото видео. Япи! Ау! Лако съм беше. Уп! Миташка! Кит вкара гол. Вау! О, сега гледайте. Гледайте. Как става това нещо? Как направихме Виктория? Това е невъзможно. Тоест, мега много възможно, защото сме скит. Все пак. Кико и Дамян са в зоната, така че не мога да ги поканя в това видео. Ако Кико се откаже от Дамян, мога да взема Дамян и така ще станем още по-силни, защото ще имаме два пъти Леон. А пък имаме Леон. Митко има Леон. Ако се чудите кой е Митко, този с... не! Биби! Мразе. Биби толкова много я мразя. Знаете ли защо? Защото убива като... Ооо! Не! Не! Ето защо я мразя. Биби! Биби! Не! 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 Йой! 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 Не! Какво? Как? Ама... Как го направи това нещо? Ама как? Това пак е брат ми отстрани. Пасингер! Пасингер, стой! О, не! О, не!
Не. Не, Биби! Биби ще го вкара! Да, убил съм стар плеер, ама Биби вкара гол. Това е зле. Това е много, много зле. Искаш да играем? Добре, играем на долу. Макар че толкова много искам да се на сол, защото имам мисия на сол. Лесен. Макар че аз съм с него. Буквално е толкова лесен. Кораб, аз съм един чуфлек, който прави кораби. О, не. Този чуфлек може да стане на гъш чуфлек. О, избухва. О, не. Иска. Като сме двамата е по-добре. Не! Аз ти! Оу! Станах на гъши пастет. Митко, как ги мами? Мамиша! Не! Ще си платиш. Шест, 4, 3, 2, 1. Хайде! Митко се завършта! О, не, обаче той е мега силен. Той има лутата. О, не. Махай се, Митко. Предния път успя и ми избягаш. Този път може би няма да можеш. Ти ще станеш на гъши пастет. Не, о, верно. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. И карай другия път. Другия път не са трилжими. Другия път. Ебим. Са трилжими. Те имат кити. Кити на бащи ще оживее до края. Имат кити. Кити ще оживее до края. Те са гъши пастети. Станах на гъши пастети. Добре, нищо да сте видяли, въобще не обрехме току-що. Сега и време да играем на кое? На кое? Това думи изглеждат странно. О, това е мега странно. Това вече са мега странно. Трябваше да съм с Мико. О, крий се в една кабинка. Просто там... О, не. О, не. Зле! Аз
се разкарвам от тук. Сивай на полето. О, благодаря. Вау! О! Вий, беше тръгнала къса. Да ги убием. Гадост! Скарай се тук. Ще те покривам. Какво е това? Сокче. Сокчетата! Накрая! Има сокчета! О, не, обаче ще излея ако... Не! Не, завършихме трети! Тигре с мокс. И трябваше да взема пак Нико. О, защо? Аз не видях сокчетата отпред, то пък имало сокчета. И има пак Кити. Вътре са. Ой, никой не може да ме настигне. Дори и Митко. Да, Миташка. Да ги убият. О! Това стана зле. Това стана зле. Кити е огромно. Стана зле. Идвай да пием сокчета. Нами. О, не, сокче. Бързо. Не. О, не. Стана зле. Не. О, не. Отивай. Скарай се. Чакай ме. Газос, пак завършихме трети. И ми ще играем явно на някоя друга. Митко предложи да играем на тая. Не играе на Джейм Граб, защото... не. Няма да играем с него. За тук ще ни трябва... Не! Казах не. Ще ни трябва Леон, така че... Че си видя квестовете. Имам точно квест с нея. Добре, ай ще играем така. Ще сме така. Това. Ще имаме Мико. Ама те имат Сандев. Защо имат Сандев? Не се очудвайте, на Санди викам Сандев. О, защо съм толкова бърз? Вау! Нали ви казах, тук сме слаби. Поне аз. Искам някой да ме спаси от Сандев. Не може! Ау! Гадост. В средата си. Ево. Воу! О, не! Краши!
Плачевно планшет. Оу! Ето това беше ясно, аз умирах заради най-тъпите причини. Знай какво да играем. Я ти бъглата игра, нали натиснах X. Джин, верно ли? Имат Сквик. Приемам, че Сквик е мега силен. Сквик наистина много се разви и не е сега. Цяло спрях, бъдеш малкият томни бомбя, Сквик! Хвърля, защото ни бомби, защото ще стане... Можех да доржвам, Можех да доржвам. Как са там, как? Са тук и там. Доржвай! Бе! Не! Бигане! Не! Просто мисля, че наистина трябва да взема Борко просто. Трябва той си избере някакъв герой. Избере Леон. Апа, малко ми се обадиха. Извинете, ще трябва да прекъсна за малко видео. Хора, изиграме още една надуй и видеото преключва от всякъде. Пишете ми, ако искам да снимам и други видеа на други игри. А не само на... О, да. Очакваш. Не мога да убия никой. Стая. Аз съм по-силен. Не. Гадо се убихаме пред очите на приятеля ми. Не! Убихаме пред очите на Митко. О, не искам да завършим пети. Няма как това стане. Просто пускам готиния стикер. И това просто го правим. Просто пускаме готиния стикер. Гледаме къде е тая. Разделяме се. И ми идваме от тази страна. Не! О, меташка! Знам къде са последни. Митко, следвай. О, не! Внимай! Ще ли има... Не! Не вече!
последната игра я бихме. Абонирайте се за канала с камбанката. Оставете лайкове на видеята ми всичките. А от мен, чао!